На празника на българската просвета и култура имам удоволствието да разговарям с главния художествен ръководител на ансамбъл Добруджа, господин Стоян Господинов. Той е човек на духа, човек на традицията и с гордост носи името българин. Убедена съм в това. Честит празник! Честито и на теб, Севдия, честито и на всички зрители, на всички добричли. Честито двоен празник, защото честваме и 24 май и празника на Добрич. Въпреки, че 25 септември пак си го честваме, но 24 май за нас е един изключителен празник за добричли. И няма българин, който да не признава, че това е празника, който му ляга на сърце. А вие пък с танците, с песните допринасяте за настроението на този ден? Ами от онова време, преди стотици години, когато Кирил и Методий са създали нашата азбука, от тогава ни приляга този празник да бъде наш, народен, защото ние досега сме се съхранили като българи благодарение на нашата азбука и на нашата култура. Винаги съм казвала, че нашите състави, фолклорните ни състави, са най-добрите посланници на културата ни по света. Това правите години наред, вече с ансамбъл Добруджа и с децата от детската танцова студия. Кога най-силно си усещал българското? В чужбина или в България? Къде е най-силно? Имало е много места в България, когато чувстваш, че публиката ти харесва, публиката ти обича. На такива светли празници много от хората идват, казват: ей, Стояне, чудесно танцуват тези деца. Ей, Стояне, нашият ансамбъл е нещо прекрасно, нещо хубаво. Когато бяхме в чужбина, когато един бизнесмен пътува с нас и каза: Стоян Господинов, искам да ми запомниш думите. Трябваше да дойда на 2000 км извън България, за да мога да усетя красотата на нашия фолклор и изяществото на изпълненията на нашите професионалисти. Но трябва да ти кажа, че сме чувствали много по-топли моменти в чужбина. Никой няма да забравя едно малко детенце, което беше четвърти клас и каза: Господине, ние тук се чувстваме полезни хора. След един концерт във Франция. И аз се озадачих, викам: защо, какво има, какво толкова те е трогнало? Ами тези французи ни ръкопляскат повече, отколкото нашата публика в Добрич. Викам: не е вярно, и нашата публика не аплодира. Да, ама да искат да ме осиновяват. И след концертите идваха да питат: искам и тези деца да ги осиновим. Ето това е красотата на нашия фолклор, на нашата музика. Когато някой дойде и ти каже две красиви думи, и това те радва най-много. И там се чувстваме наистина като най-полезни българи. Прави впечатление, че заразяваме чужденците. Те започват да играят български танци, започват да пеят български народни песни. Седе, това е една стара истина. Значи преди 40 години Ив Монро започна да преподава български танци в Канада, в Америка, в Япония. След това наши колеги започнаха да излизат и да ги канят. Това, което ние наблюдаваме от 15 години, казвам 15, защото моя клуб, който съм създал тук в Добрич, вече направи 15 години. Това масово явление в нас, българите, които тръгнахме неимоверно много да танцуваме български народни хора, да пеем български народни песни, това го има в чужбина от много отдавна. Те харесват нашата българска народна музика и български народен танц неимоверно много. Тя ги грабва красотата, съзвучието, багрите на нашите костюми, сложността на нашите хора, защото при тях се наблюдава много ограничено. Две четвърти, три четвърти. Оттам нататък всичко останало, което ние го имаме, те го чувстват като нещо извънземно. Затова и на Валя Балканска песента излезе в космоса.
И днес по площадите в Добрич танцьорите, певците на ансамбъл Добруджа ще бъдат сред хората. Какво ще представите точно днес? Днес ще танцуваме с представител на фолклорна танцова студия Добруджа. Миналата година на 24 май танцувахме с професионалния ансамбъл. Сега нашето ръководство на общината реши да направим заедно с ансамбъл от Младежки дом един пъстър концерт и колегата Сашо Александров предложи да се редуваме, за да може да представим една хубава палитра от народни танци. Ние ще танцуваме танци от всички етнографски области на България. Искаме да покажем добруджанския фолклор, искаме да покажем тракийския, шопския и ще покажем нашия съвременния танц, който изключително много се хареса на младите хора. Така че от 11:30 днес нека да заповядат на сцената, за да може да се насладят на нашето изкуство. На 2 юни очакваме нещо изключително интересно. От сега знам, че публиката задава въпроси, пита какво ще стане на 2. На 2 сме направили един много красив и хубав концерт, съвместен с ансамбъл Пирин. Това е по идея на нашия кмет Йордан Йорданов, който при предложението ансамбъл Пирин да направи един концерт, той веднага предложи, направете един съвместен концерт с нашия ансамбъл, за да бъде много красиво за зрителите. Така че ние успяхме с Данислав Кихайов да създадем една концертна програма, в която ние ще покажем Добруджанската етнографска област, Тракия, Северняшката област, а те ще покажат Пиринския регион с шопски танци също. И за финал, така една малка тайна, с главния художествен ръководител на ансамбъл Пирин, който е и певец, заедно с двата оркестъра, нашия и техния, и с двата хорови колектива ще представим нещо общо, което ще бъде изключително приятно така за нашата публика, която ще ни наблюдава в летния театър. А в средата на юни пътувате за Кипър? Да, с най-малките деца от детската студия пътуваме за Кипър на Световен фолклорен фестивал. Там ще бъдем в Никозия. Имаме много добри отзиви от очакванията за нашия състав, защото материалите, които изпратихме, те веднага са взели също видеоматериали от предното ни представене преди 4 години и там ни очакват така с нетърпение, защото очакват наистина да видят нещо красиво, нещо хубаво и то от представено от много малки дечица, 3, 4, 5 клас. Е, това е. Културата, изкуството шества днес в България. Поздравления още веднъж за празника, защото несъмнено се чувстваш един от хората, които допринасят за това. Разбира се, но честито и на вас, защото вие също принасяте много за развитието на българската култура, защото без вас не можем. Така е, да съхраним българското, било с писаното слово, било с танците и песните. Честит празник, уважаеми слушатели, още веднъж.